Значи имаше една песен, само 8 часа учим, само 8 часа спим, а останалите 8 гаджета въртим. Не просто са ги държали така строго дисциплина, просто са се държали зверски. Да, това нещо, ако... Не, забравяй ги. Какво стана? Видях, че без гети и си казах, той е много подреден, 100% си ги е прибрал, нали, всичко е наред. И все пак му казах, ти си прибра гетите, нали? Което беше, да. Изходящото нещо в случая. Да. Да, ще ме разяде. При животните, при лов, да се свържеш с духа на животното и да... така като го убиеш, всъщност то да ти послужи, нали, да имаш някаква форма на мир с него. Мислиш ли, че затова е умряла котката, за да не ни вали дъжд? Така ще мотивираме да се насочи в другата посока. Брат, сложи зъста. Тежко, искаш да сложи зъста? Да, сложи. човек няма да изгръба. Дай! Що си скочи? Искаш ли голяма или малка? Пач. Окей, айде. Азис, Джон Ленън, Жак Лакан, Бил Гейтс, Мичо Левиев, Юлия Кръстева, Мечо Пух, Долорес О'Риъртън, Роджер Федерер, Мама се казва съветина. Той най-вече. Обладнява времето. D'accord. Този път нямаше съмнение, че ще се отърве от нощните пазачи. Откакто се мотаеха в територията му, живота се бе превърнал в факт. Обикаляха по етажите, надничаха къде ли не, а той трябваше да се промъква незабелязано до всяко кътче в сградата. Проблемът бе в това, че нощен таласъма се виждаше. Малко черна ропля в гората. И другото интересно е, че като го откъснеш и го направиш на хербарий, след 3 години може да се, даже повече, ако го сложиш във вода, се възстановява отново и възкръсва. Значи възкръсващото цвете. И цветето на Орфей също. И според Уикипедията в Википедия има много интересни ефекти от чая. Почти се от черния дроб подмладявал, обаче бил много силен и трябва чай от това, така? Да, се пие веднъж на 5 години. Сивряк. Да. Пиеш го веднъж. Веднъж на 5 години. Да, защото бил много силен, така пише в Википедия. Що ако го пия на Ами следващия може ден да пак? токсикираш нещо и да... Да, личеше си, че този филм е сниман от мъж по монтаж. Това разбрах. Росен ти е голям фен, само че ето не можа да дойде тази година, но той е много... Ще остана още една година в България. Много обича подкаст. Някой иска ли парченце рокче? Искаш ли тази? Да. Рокче? Как едва ми се задържа нещо? Да ми дай време. Може.
опаки си го сложи. Не, бе. Да? Не. Да! Аз искам да живея там с рибите. Ти искаш ли? Да живееш там? Не. Много мокро. Не, обаче ти ще си риба. Послание от Силивряк. Пътнико, здравей! Поздравявате цветето, което ми умира. Аз съм свидетел на делата на Великия Орфей. Имало е пълен член, ма някой го е израствал. Как се играе? Кой играете? Но това да трябва да се сложи началото име и другите. Не знам вече какво да питам. И тук има Тогава с математика ли се занимавам? Не. Камбанки. Няма нужда нещо да правиш, нали? Да. Пак са древни. И колко да са големи. Виж как мънички изглеждат на камера. Съгласен съм. Роси, искаш ли кола? Не. На 100% че това е точно това, което ме питаш, но сигурно е широколисно дърво, което е много странно, че го има тук. Малко планинарска агресия. Което предоставя средата. Бих желал да ви представя моята мокра елипса. Точно около... Да. О, вау! And now, fresh news from Devil's Throat Cave. Our youngest reporter is here with some fresh news. Cut! Защо? Welcome to the Дяволската гърла. In Bulgaria, it means the devil's throat in English. We are here and we're going to be asking tourists some questions that we meet on the way. Здравейте! Здравейте! Вие туристите? Да.
Вие защо идвате тук? Ами, никога не съм била в тази пещера и мисля, че ще е много хубаво, защото пещерите са много интересно място и очаквам да видя прилетлите с нетърпение. Здравейте. Защо идвахте тук? Ние къде сме? Ами, ставам сутринта. Ние сме си ни приятели. Приятелите ми викат, ходим на една пещера. Аз искам, добре, аз нямам какво друго да правя. И дойдох тук в пещерата. Каква змия? Инцидент пък не е нещо. Малко като яйце. От някъде се метна направо така. О, башката му стана дебела. Какво означава? Що? Защо да е проблем да кажем 7 и тръгнем 7? За мен не е никакъв проблем. За мен също. Човека каза да не тръгваме и he told us not to try and miss the rain. Окей. Обещавам, че ще доведа и котка. Си купа раница за пренос на домашен любимец и тук отпред си сложа, нали? Борко отпред. Или може да играем на карти. Да, благодаря. Майя, кажи какво е това? Границата с Гърция. Добре, Минаваш оттатък и получаваш СМС. какви са те? Няма храна. Няма храна. Изла няма. Иха. Страшно. Страшно. Браво! Ти на какво работиш? В какъв смисъл на какво? На компютър. Седмица? Осмица? Да, 7. 7? Защо е по-опасно от моето? Не знам. Нещо може да има в нас. And it sheds, by the way. Ми това ли лао? Искам още. Мерси. Знам, че обявена е награда за главата му 600 000 долара.
Ей, тук е една нарисувана. Може да рисува онзи човек с гайдите? Може? Или той рисува само училища и детски градини? Това... Нищо е такова. Ами да, може да е нещо като читалище. Да, раница. Айде, легни път. Това е такъв коларски път си е горе. Това си е хубав път, такъв. Лечи си. Добре. Няма как да го изпуснете. Това няма нищо сложно. Мерси много. Няма за какво. Каква карта? Благодаря.